Не виждам потоп в Македония, Скопие е под вода. 20 са жертвите на проливния дъжд, сред които и 6-годишно дете. Много хора се водят безследно изчезнали. Там сега е нашия репортер Марина Стоименова. Марина. Тук в македонското село Ченто хората твърдят, че жертвите са повече от 20 и за нещастие прогнозират, че броя им ще се увеличава, защото полицията и армията продължават да откриват тела под развалините на къщите и под смазаните коли. Със сигурност знаем, че се издирва още едно дете, което е на 5 години. Неговата майка е била спасена, но за детето все още не се знае нищо. Искам да ви покажа тези коли, нахвърляни една върху друга, водата е носила автомобилите в продължение на няколко километра. В някой от тези коли е имало хора. Някои от тези хора са оцеляли, други обаче не са успяли да се спасат. В общи линии, клетката, на която ние попадаме тук е, ако си спомняте, подобно бедствие се случи преди няколко години в Варненския квартал Аспарухово. Беше също толкова страшно. Хората разказват, че водата тук е стигала над 2 метра, а те наистина са се качвали по покривите, за да спасяват децата си. Невиждан катаклизъм, така жителите на Скопие и околните села си спомнят с нощния дъжд. Най-тежко пострадали са Стайковци и Арачиново. Там водата е била 2 метра, а хората са спасявали живота си на покривите на домовете си. Тези коли бяха там пред мен. Водата вдигна камионът и го обърна. Успях да изляза сам от него, но когато нивото на водата спадна. Спасили се в ужасната нощ, сега със сълзи на очи се опитват да спасят нещо от домовете си. Цяло чудо е, че съм жив. Оттам водата ме отнесе при комшиите. 6-7 пъти глътнах вода. Катастрофа. Има изчезнали хора, не могат да ги намерят във водата. В помощ на пострадалите са мобилизирани полицията и армията, които помагат не само на хората, чието домове са опустошени, но и на онези станали заложници на пороя в автомобилите си. Колата се напълни с вода до прозореца. Стигнахме там до моста. Не знам как стигнахме, но ни удари мантинелата и ни качи там на моста, като земетресение беше. Спасителите са оказали помощ на повече от 1000 души. Беше като че ли съм на кино. Беше като цунами, истинско цунами. Детето ми беше в колата. Плаче и вика: тате, тате, това е, умираме. Чакай бе, сине, не се плаши. Слава Богу, че водата ни отнесе там и там си останахме. Днес в Скопие започна и събирането на помощи за пострадалите от наводнението. А това тук не е най-пострадалото място. Най-зле в момента е Стайковци, до което обаче ние нямаме достъп. Първо, защото все още е откъснато от света. Второ, защото полицията и армията не допускат никой до там. В Стайковци има и най-много жертви. Марина Стоименова остава да следи тежката обстановка в Македония. Още за трагедията четете на сайта ни nova.bg.